Иван Генов, бивш български посланник в Казахстан, е мой гост. Българските визии за Европейския съюз и контрастът на Евразия. Това е темата на разговора ни, който се надявам да премине в обстановка на пълна декомунизация и висока степен на експертност по повод неговата книга «Казахстан. Великата степ». В контекста на това, което казахте, че най-после да преминем към темата, все пак да си довърша едно изречение от преди... За Ленин. Не, вие в предишни предавания развивате тезата Путин монарх, Путин цар. Защо не развиете тази... Бойко Борисов е цар на... с няколко степени по-високи. Той извърши конституционен преврат, като превърна парламентарната република в премиерска. Разпределя милиарди без парламента да участва в вие това. Вие чел ли сте конституцията? Да, чел съм, че сме парламентарна република. Конституция. Какво означава парламентарна република, да, господин Генов? Не означава, какво? Че е премиерска. Не. Какво означава парламентарна република? Как се избира правителство? Кой избира правителството? Не бе, господин Генов, не знаете кой е обявил война срещу Съединените щати и Великобритания, сега не знаете кой избира правителството. Това са вашите високи умозаключения. Те са ниски, не са високи. Аз съм участвал в нейното изработване. Това е много ниска степен на некомпетентност, която проявявате. Която е в последно време за вашите предавания. Ниска степен на... На, вие така, налагате образ на врага, което е вредно за България. Разберете, къде че е образа? Русофобията е политически и економически спин за България. Не сте ли ви казали, че в ГРУ и в КГБ има легенда? Не трябва да, да показвате на всички, че сте от КГБ или от ГРУ. Като колега с колега говоря. Колега с колега, ама да гледат ни хората, ще си кажат за сега това тия съветски дайте агенти. Сега, какво научих? Какво видях в Казахстан? Първо да обясна. Парламентарната република означава, че парламента избира правителството, излъчено от най-голямата парламентарна група, сега, която е спечелила тези избори. Обикновено най-голямата парламентарна група излъчва знаят, лидера на управляващата партия децата, да бъде премиер. Защо ми губите като време? Като знаят децата, да, защо казвате, че България не е парламентарна република? Премиерска, защото като, Бойко прави пътищата и вчера пътувах такива дупки на автомагистрала Тракия. Това е да се остатък от тройната коалиция и от корупцията по времето на Батко и Братко, която не е заличена въобще. Още един път се връща на това. ГЕРБ олицетворява слугинажа в международен план и грабежа във вътрешен. Дайте да преминем към книгата най-после. Хората аз мисля, нещо че да разберат... БСП олицетворява слугинажа в евразийски план и ламтежа така за грабеж във вътрешен. Да. Не, това не ли? Значи много се ценеше вашето предаване в пещерата прави свободата. Сега искате да се връщам в пещера ли? Вие искате да ме изхвърлите от това просторно, светло място. На мен не ми липсва сега, че няма гласа, гласа на Америка, ама, след като го, има ТВ Европа. Ама разбира се, още го повтарят пещерата прави свободата, защото няма друга програма, така че включвайте TV, си и ме гледайте по ТВ Европа. ТВ Европа много би прелягало да бъде ТВ Америка. Трябва да си пошлайфам малко английски и ще ви казвам hello. Сега да ви кажа за Казахстан, какво означава евразийство. Watching us. Да. Ако ми разрешите да се върнем на темата, най-после. Казахстан има невероятен мъдър ръководител. 10 Назарбаеви света биха променили този свят. За съжаление, има стотици лъжи назарбаевци. Като кого? Като Бойко Борисов, сигурно ще кажете. Един от многото. Лъжа назарбаевец. Значи, знаете ли каква външна политика? Истинска назарбаевка ли? Знаете ли външната политика на Казахстан каква е? Знам, равно отдалечена политика, неутрална политика, която поддържа връзки и с Съединените щати, значи, и с Русия, това не е и с равно отдалечено, а равно приближено. Това са концептуални различия, които показват и нивото на нашата дискусия. Значи, концепт, равно Казахстан не равно работи, приближен, в какво е разлика? Казахстан не работи с образ на врага. А тук вие във вашето предаване постоянно насаждате образ на врага. В това е крайно. Чакай, кой е врага?
Как кой? Как кой? Кремъл, Москва, Путин. Те са враг. Европейски съюз, НАТО, на политиката още, на санкции. Защо още, са наложени? Още един... Русия е в санкции, откакто съществува. Сега ще кажете нещо и за Крим. Крим е окупирана територия. Ми, да. Крим е Русия, Русия е Крим. Казахте, че Бойко Борисов е лъжен азербаевец. Кажете ми, Корнелия Нинова, до тия образ е по-близко? До образа на Мадуро или до Назарбаев? О, там, това, което става в Венецуела, беше разиграно по-рано в Украина. Не, това е същия сценарий. Мадуро ли е или е Назарбаев? Преди две седмици Помпео какво каза в университета, Американски университет в Кайро? Четохте ли му речета? Да. Американски университет в Кайро. Да. Аз го гледах на срещата на ужасяващата американските еклектика. Организацията той на американските държави. Той се нахвърли срещу Обама и даваше непрекъснато противоречиви виждания. Освен това, той призна, че арабската пролет била грешка. Голяма грешка, която е довела... Това го призна вече недна. Извинявай, и грешка, Обама грешка беше и, грешка преврата и така наречените на химически оръжия на Садам. Добре, белите ме, каски в Сирия. Извинявай. Чакайте сега. Понеже сте супер журналист и интервюирахте, да, интервюирахте Литвиненко, да? И да, разбира се. Да. Много добре. Защо не се опитате да интервюирате Скрипал? А, добра идея. Ще стане другата седмица. И защо не, ми защо не си... Колега, питайте ги тия там вашите... Не, вие имате по-близки връзки с Ми-5 и Ми-6. Питайте... Да, ще говорим с Ми-5. Не се ли задавате въпроса, защо всички тези убийства, Георги Марков, Березовски, Литвиненко... Те са от Назарбаев направени, между другото, Скрипал, понеже говорим да, за Казахстан. Скрипал. Защо всичко става в Англия, в Лондон? Защото е... Значи, на няколко километър от Солсбъри е лабораторията, която има всички... Айде бе, тия двамата... Вредни... Да, тия двамата, да. И други обикаляха там. По това време не са били двама. Били са 220. Всеки един от тях могат да го посочат. Два руски джендъра от ГРУ... Защо не се зададете въпрос? Отиват на музей и между другото убиват... Още по-добро интервю може да направите с престонаследника на Саудитска Арабия. Или защо не попитате с този... американския посланник в София за случая Кашоги? Защо? Американския посланник? А защо? Чакайте, искам престолонаследника на Саудитска Арабия. Там ще ви бъде по-трудно. Тук американския посланник по-лесно. Аз съм намирал чеченската опозиция на най-високо ниво срещу режима попитайте на Путин. Попитайте американския посланник, защо Кашоги не получи необходимия му документ за женитба в Саудитското посолство в Вашингтон. Защо? Защо? Вие сте кажете говорили? Защо? Добре, той има законно пребиваване в Казахстан да го получи в посолство. Има, не, тук шегата е неуместна. Но защото в тази история са запретени спецслужбите на няколко държави. Няма да остане време да на саудитския престонаследник да се накаже публично Кашоги за критиките на режима. Но не е удобно това да стане в Вашингтон, по-добре да стане в Истанбул. А искате да кажете, че е съгласувано убийството? Вие как смятате? Леле, защо а не това е ваша анализ професионален. Защо му отказва този документ в Вашингтон? Той там живее, пише за Вашингтон Пост. Защо не му... Ще посмеете ли да му зададете този въпрос? На престолонаследник? Не, на американския посланник. Аз искам на престолонаследник. Там също, питайте го... Кого? Престолонаследник? Да, престолонаследника. Защо да всички го? Негови братя са изолирани от властта? Аз ще го питам, има ли харем. Между другото, това ме вълнува. Как бе, това е важно? Вие, защо саудитския, посланник в Вашингтон същия ден си замина и отсъстваше повече от два месеца? Гузен е. По тая тема стоя на страната на тези, които осъждат убийството на Кашоги. Аз да не съм като тези чиновници. Направете разследване. За Кашоги. Солидаризирайте се с Елена Защо Йончева. Защо Елена Йончева не направи разследване? Нали? Тя е разследва достатъчно журналист. Достатъчно разследване е правила. Да, бе, а сега защо не се солидаризирате с политическите атаки към нея? Кои са политически атаки? Това са поръчкови. Те са смешни. Ма кое е политическо? Те унижават прокуратурата.
Чакайте. Ето тук се връщаме към премиерската държава, която командва всичко. Сега тук пак нещо не сте наясно. Сега ви предлагам, нека Евразийството, понеже ни остава много малко време. Дълго време сте, освърши време. Казахстанската външна политика се базира стратегически отношения. Бойко Борисов и Цветанов унищожиха разделението на власт. Същия прокурор ли беше главен прокурор, когато четири обвинения бяха повдигнати от прокуратурата срещу Монтескьо Цветанов? Монтескьо беше разстрелян от Борисов и Цветанов. Аз между другото винаги съм ги подозирал, че са на 400 години. Външната политика на Казахстан води външната политика. Вълшебна външна политика. Без образ на врага. Стратегически отношения с Съединените щати, с Европейския съюз, с Русия, Китай. А техният главен прокурор не служи ли на Назарбаев? Кой? Как кой? Кой? Там има много по-голямо разделение на властите. Да, бе. Да. Или вие... Вие знаете ли каква казахстанска опозиция има? Да. Мощна. Да. И живее къде? Извън Казахстан. Защо? Ха-ха, много смешно. Защото този режим... Нали видяхте какво стана в Близкия изток с тези цветни арабски пролети и цветни революции? Искате това да стане в Централна Азия ли? Да се запали света? Значи Европейския съюз провежда разумна политика в Централна Азия. Може ли революция да е мръсна дума в речника на един бивш комунист? Концепцията на Назарбаев за Казахстан е първо силна държава и икономика, след това политика и демокрация. И Европейския съюз проявява разбиране. Това е антидемократично и доста потискащо. Антидемократично според вашите представи. В Централна Азия не можеш... Демокрацията трябва да бъдат ръка за ръка. В чуш манастир не можеш да въвежда свои правила. Това, което на Запад е демократично, Истока си има своите демократични правила. И сега връщам се към... Своите правила, които не Ако са демократични. Ако малко нещо научим от Казахстан е това да водиме... Ами кажете нещо за тази книга. Или кой някой друг ви е писал, що не говорите за книгата. Многовекторна външна политика. Еми да. Това е един от принципите. Супер тезът, супер постановката за България. България е един от историческите и културни темели на Европа. България е Европа, Европа е България. Никакъв спомен не се върти. Никакъв спомен. Леле, утрепах ви. Нашата европейска идентичност Другари никой не може да промени. Вие бяхте този депутат от Великото народно събрание, от групата на БСП. Да. Който се опъваше и се противопоставяше на идеята да не се поднови автоматично договора с Съветския съюз. Помните ли? Да, беше изработен нов договор. Помните ли тогава искахте да има нов договор с Съветския съюз? Да, нов договор, нови условия, без дори нов да подозирате, нов договор, да. Че и забравяйте, че ще се Народното събрание прие декларация, която характеризира отношенията ни с Русия като стратегически. Кога това? Това беше 90-те години. Еми да, тогава имаме основополагащ акт, Русия, НАТО. А сега какво се прави? Искаме да получим руски газ чрез Турция. Чакайте. Не се ли унижавате да се молите сега и на Турция, и на Русия да получавате газ чрез Турция? Като за световно не се мола. Значи 10 пъти ще получаваме по-малко транзитни такси. И на Турция се мола, и на Русия. Ходи ми се на море. И в... Одеса. Вижте сега. Ако ме на 70-та Одеса, сесия, слава, е на 70-та сесия на ООН, Назарбаев издигна тезата за голямата Евразия. Голямата Евразия включва и Европейския съюз, и пътя това на Купия. Това е 2010-та година. Не, това е 15-та година. 15-та година речта на Назарбаев в Офсър. 15-та година не може да бъде 70-та сесия, след като на 72-та сесия през 12-та година Ахмед Давутоглу произнесе реч срещу Башар Асад. И ще обърквате номерата на сесиите на ООН. Как е възможно? 70-та сесия кога е? 2010-та или 2011-та. Кога е създадено ООН? 46-та година. Е 45-та ООН. Се провеждат... 46-та година официално е 70, създадено ООН. 70-та сесия е 2015-та година. Но нали го... Ма 2015-та година, провери, ето тук има интернет, натисни чичко Google. 70-та сесия на ООН. И тогава
Понеже тук създавате едно отрицателно отношение към Евразийството. България трябва да води политика и Европейският съюз. Е, как ще? Европа. Я виж все пак кога е. Моля ти се. Да, да, виж моментално. 70-та сесия на ООН. Много те моля, да. Виж 70-та сесия на ООН. Преди завършването на предаването, ако може. Има време, ще има пуснем. Ли? Е, как значи, за да не се раздават етикети анти-про нашата политика като балканска и черноморска държава, кажете му. Е, какво? 70-та сесия. Много се извинявам. Вижте колко е обективен. Да, много обективен. Вижте колко е обективен. Знаете ли, виждате ли? Имах един приятел, твърдеше, че водата кипи. Това означава, че 73-та сесия е била миналата година. Значи имах един приятел, който твърдеше, че водата кипи при 90 градуса. Айде бе. Да бе. И не мога да го убеда, както сега тебе с 70-та. Колко градуса кипи? Ма той е имал предвид прави ъгъл, че 90 градуса. А не че жабата да. Се бери. Да. Да. Връщам се към това. Откъде ги знаете тия работи? Европейският съюз трябва да води и евроатлантическа политика, и да има съприкоснен и да има съприкосновение с евразийското пространство. Путин провали тази възможност. Напротив. Путин съсипа тази възможност. Евразийския... Тежко. Ако не беше Путин е глобален Крим, лидер и някой се опитат беше... да светят с неговата отразена светлина. Аз ли? Аз ли света с отразената светлина на Путин? С Путин всеки иска да говори. Между другото, Назарбаев всяка седмица говори с него по телефона. Въпреки, че откъде има, знаете, има че перфектни... Путин ли ви казва или Назарбаев? Не, това излиза в пресата. Това излиза в пресата. Аз не съм ви питал, в какво пресата. Мислехте за опита за преврат срещу Горбачов? 19 август 1991 година. Знаете ли, подкрепихте ли го? Знаете ли коя е най-важната вътрешно-политическа задача сега на Русия? Да не се допусне втори Горбачов след Путин. Путин Горбачов ли? Путин е отрицание на Горбачов. Ама и на Елцин. Ама вие против преврата ли бяхте? Вижте срещу какво? Горбачов или първите години всеки аплодираше Горбачов, но да. Този човек беше без никаква визия за напред. И той заедно с Елцин ликвидираха, да, ликвидираха е един международно правен субект. 67-та сесия на ООН. Колко съм прост. Сега, много съм прост. Понеже, добре бе, кажи бе, много малко време ни остава. 67-ма сесия, Евразийския съюз, нормално е 70-та, Евразийския съюз е изпратил Лина, писмо. Лина, и на аритметика не си ме научила. Хората така и не разбраха да. Какво е Евразийския съюз от пет държави. Русия, Казахстан, Беларус, Армения, Киргизстан. Този съюз има партньорски отношения с ШОС. Шанхайската организация. Да, в която преди две години вече членуват и Индия и Пакистан, освен шесторката. Има 20 държави, които са партньори. Шанхай Хазуодзузи. Да, прекланям се пред вашите китайски познания. Разбира се, и пред журналистиката ми се прекланя. Другария Си 13-та година обяви в Казахстан идеята за икономически пояс по пътя на Куприната. Това го знам. След месец и в Джакарта месец по-късно обяви морския път на Куприната със страните на АСЕАН. Не, това са проекти за ново глобално развитие на света. Вие сте бил в подкрепа на Геннадий Янаев срещу Горбачов. Нали? Нали? И какво лошо има в ама това? Ама бяхте ли в подкрепа на Геннадий Янаев? А вие в... чия подкрепа сте? Вие... преврата джи. И всички тогава просто... Аз се чуда защо ли го вие знам трябва, какво става. Вие трябва да се очувате на позицията на ПАСИ, който в парламента тръбеше и говореше за разпад на Руската федерация. Малко им беше за тази геополитическа катастрофа, която стана. Света трябва да има политическо равновесие. Вие, тук имаше един ваш събеседник, който, мисля, Бочев беше. А, това който, е мой колега от Свободна Европа. То си речеш, той се молеше да има международен полицай. Така ли беше? Той го каза гласно ясно. Международен жандар. А той Тръмп вика да международен жандар. Това е фактор за стабилност. Добре. Сега, ние в България за еднополюсен свят ли сме или за многополюсен? Кой е по-изгоден за България? За България е по-изгодно. Да.
за България е по-изгодно да има абсолютна стабилност. Сега, да ви кажа... Която се постига как Казахстан, силна парламентарна република. Казахстан е магнит, икономически магнит за целия свят. Там са и американските, транснационалните компании, там са всички. И трябва да ви кажа, че в същото време България няма нито нормална западна, нито нормална източна политика. А добре, нормален вижте, футбол поне нямаме. Вижте външно министерство. Нали? Вижте Плевнелиев и... Един от най-добрите президенти, между другото. Човек, който има смелостта да каже диктаторите от Кремъл. Стига за няма да... Завиждам. Това поотива. Ето вижте какъв посланник. Даже... Той... не осигури, като не осигури действащия посланник в Казахстан. Йорданка, не, виж Фандъкова каква е. Горе. Кмет на кое? Кмет на какво е? Ма вие луди ли сте, бе? Това не кой е го луди. Пише, бе? Това, защото вашия посланник в Казахстан, моля ви, спокри не, за това не е искал, не е истина. Не е искал нито една среща. Нито една среща не е искал с комета. Не те. Посланника не е искал нито една среща с кмета на Астана. Разбирате? И кмета на Астана толкова ли не мога да провери в Google, ами ще праща госпожа Фандъкова. Той е обиден, че посланника не е поискал нито една среща с него. И пише кмет на Дубровник. Да, отворете другата страница. Иван Плотник какъв е? Не, вие... Какъв е Иван Плотник? Чакай. Не са грамотни, бе. Не, аз ще отвори другото. Е, къв посланник сте бил вие, бе? Не, аз. Леле, къв посланник сте аз съм посланник само 7 месеца, след мен беше изпратен от Плевнелиев. Абе, Стоян Ризов, как стана посланник? Ама не, не Стоян Ризов. Стоян Ризов е починал преди 10 години. И виж казахите как показват отношението си към действащия посланник. Господин посланник Стоян Ризов. Те знаят много добре, че е Васил Петков, но той не дойде на важно мероприятие. Той се обръща се към покойник. Все едно към покойник. Той за тях е никой. Леле, майчици, какво ми говорите? Ето, адресирам, виж датата. Това е ксерокопия, нали? Виж 18-та година. Леле, чакай бе, майтапи. Я да видя. Провали посещението на Бойко Борисов в Казахстан 16-та година. Добре, стига. Трябва да свършваме, леле. Да се сърдите на Румен Радев. Говори по 15 минути на сек. Не, да се сърдите на твоя любимец Плевнелиев и Митов, че изпращат, между другото, той е завършил ГИМО. Кой? А мен този сега действащия посланник. Аз съм завършил Киевския университет. Еми тогава какво ми говорите, бе? Вие сте от нашите. Не. Украина. Ето, той е вашия. Той е вашия. Слава Украине! Ето, това е най-грозното, което вие произнесохте при срещата си с бившия украински Слава посланник. Слава Украине! Как да, така? Вие това е бандеровския си... поздрав. Слава Украине! Това е бандеровския поздрав. Тихо беше, има сега, леле, какво ще видят хората. Ама каквото видят сега, няма да го видят до вечера. Минутите на бялата якичка.